какво да ви кажа, но ще си паза гласа за утре. Фиеста, да. Фиеста е положението от сутринта. Ама много е фиеста, почнахме от сутринта. Да. То не беше алкохол, дегустации, защото говорихме за такива много странни напитки. Опитах гримьорната, даже нещо битър. От най-странните. Да. И сега и на музикална вълна сте, да, петъчно. Музикална вълна, петъчно, много хубаво и лятно според мен, въпреки че есента настъпи и по-сериозно настъпва, но на мен ми е лятно, защото имах огромното щастие ексклюзивно да се срещна с Педро Капо. Тази песен, която стана изключително голям хит през последните две години, и той издава Калма през 2018 година. Ето го този симпатичен, чаровен, много талантлив мъж, с който отново повтарям, имаме и както и аз, така и нашите зрители, честа ексклюзивно да видим едно интервю, което направих с него онлайн. Калма, песента, която чуваме и в момента, която той записва през 2018-та, става изключителен хит. Първо прави един ремикс с Фаруко и след това втория ремикс на песента се включва Алиша Кийс, която чуваме в момента. Песента става номер едно в Аржентина, САЩ, Пуерто Рико, Мексико, Франция, Гватемала, Доминикана, изобщо наистина страхотен, страхотен успех, да. Има над 4 билиона гледания, общо трите оригинала и двата ремикса на песента. В YouTube влиза в топ 10 в глобален мащаб. В Билборд оглавява няколко класации. Не случайно песента печели и латино грами за песен на годината. Има още номинации. Изобщо страхотен успех за Педро, който всъщност не идва случайно, защото той е човек, който се занимава с музика през целия си живот. Но за това ще ти разкажа, след като видим интервюто с него. Повода за това интервю всъщност, освен огромния успех на Калма, който се случва през последните две години, е издаването на петия студиен албум на Педро, който се казва Мунай. И ще разбереш какво е значението на думата. Много е интересно и какво е общото с аржентинската джунгла, както и още много интересни неща за него, за семейството му. Изобщо много, много симпатичен ми стана Педро след срещата. Дай да го гледаме тогава. Сега и ние да го видим, да. Cuatro abrazos y un café. Апенас ме десперте. Хай, Педро! Здравей, Педро! Здравей, Албена! Where do we found you? Къде те намираме в момента? В момента съм в Майами. О, чудесно! Как е в Майами? Страхотно е днес. Виждам красивия танц на палмите, които се полюшват от лекия бриз. Слънчево е прекрасно. Кажи ми, как песента ти Калма, която се превърна в тотален хит, стигна до Алиша Кийс? Беше абсолютно неочаквано и се получи толкова органично. Казаха ми, че е била на ваканция в Мексико с съпруга й. Нещо като романтично бягство. Собственикът на къщата, в която отседнали, бил супер гостоприемен. Разказвал им за местните, развеждал ги, вечеряли заедно и една вечер той им пуснал музика. Една от песните била Калма и те много я харесали. През следващите няколко дни, разхождайки се, чували песента навсякъде, защото тогава вече беше станала хит. Те разпитвали за песента, кой я изпълнява и в крайна сметка се свързали с Sony Music, които ме продуцират, а те отвърнали, ако искате, можем да ви запознаем с изпълнителя. По това време аз бях в Барселона. И ти се обадиха? Да, казаха ми, чули за Алиша? И аз, коя Алиша? Те отговориха, Алиша Кийс. Тя е влюбена в Калма. Направо ме отвяха. Аз съм голям фен и се възхищавам. Благодарен съм, че тази песен ни свърза по някакъв уникален начин. Песента ти ще бъде ли част от новия ти албум, който е и основната причина за нашата среща? Да. Калма беше предвидена да е част от албума Мунай. Още от самото начало, но не очаквахме, че песента ще постигне такъв огромен успех в толкова много държави.
Затова се налагаше да отлагаме и отлагаме издаването на албума. Пуснахме следващия сингъл, Buena Suerte, после дойде пандемията, така че трябваше да отложим още малко албума и така. Но ето, че дойде момента, в който Калма си намери дом, който се казва Мунай. И ние сме много доволни от резултата. Какво ще да очакваме от албума? Мунай означава безусловна любов. Любов към всички и всичко, любов към самите нас. Думата идва от кечуа, древен индиански език, който говорят вандите. Вече 20 години ходя периодично в джунглите на Южна Америка и работя с айоласка медицина, за да пречиствам себе си и да поддържам духовната си практика. Мястото, където къмпингувам в Перу, се нарича Мунай. Така дойде при мен и концепцията да обединя целият си албум около абсолютната любов. Не само романтичната такава, въпреки че пея и за нея, но и любовта към всеки миг, която имаме тук и сега. Това е благословия. Съчувствието, емпатията, прошката, благодарността, способността да се предадем в прегръдката на живота. Това са истински ценните неща, до които всички ние имаме достъп без значение от икономическите и политическите ни възгледи. Така че Мунай е моят дълбок поклон пред майката Земя и пред всички прояви на любов, които съществуват. Този албум е истински празник за мен, защото най-красивото нещо, което съм създал в кариерата си. Педро, кажи ми обаче, как човек успява да остане здраво стъпил на земята след такъв огромен успех? Ами имам 3 деца. Те определено ме приземяват, тичат напред-назад. Аз трябва да направя това интервю сега и трябва да съм фокусиран. Истинско е, човече, това е животът. Шегата на страна, но смятам, че всичко това ми се случи в една по-зряла възраст, когато мога да го видя такова каквото е. И въпреки, че се радвам на онова, което славата носи със себе си, си давам ясна сметка, че това е една илюзия, един продукт. Оценявам го, но не се привързвам към това усещане, за да не страдам по-късно. Като спомена децата си, как реагираха те, когато започнаха да чуват гласа на баща си от всякъде? Разбира се, че се кефят, особено по-малките. Все още ги вълнуват такива неща. Големият вече е на 15, тинейджър. И за него не съм готиният Педро Капо, а просто татко му. Но в всички случаи се надявам всичко, което се случва, да ги вдъхновява, да последват мечтите си. Педро, имам един сложен въпрос и за това ще си го чета, но след като ми спомена за пътуванията ти в Перу, искам да ти го задам. Ако парите не съществуват и талантите са нашата разменна монета, за какво би заменил твоя талант? Най-вероятно за храна. Изглеждаш много добре за човек, който обича да си похапва. Благодаря ти. Старая се. И се радвам на добри гени. Така че ще ти кажа. Ето ви една песен, дайте ми паста или нещо друго за хапване. Знам, че имаш много татуси, виждаме ги в момента. Знам също, че си правиш татуси в градовете, където пътуваш. Имаш от Берлин, от Париж. Тук в България също имаме много добри татуисти. В този ред на мисли, няма ли да дойдеш и до България? С най-голямо удоволствие, само ме поканете и идвам. Ще се размотавам, ще хапна нещо вкусно и ще си направя татуировка. Можем ли да запеем малко от Калма заедно? Педро, безкрайно ти благодаря за страхотния разговор и за отделеното време. За финал те моля само за едно онлайн селфи. Страхотен. Много е готин. Нали? Да. Много ми хареса Албенка. Радвам се, че го покани тук. Трябва да дойдем. Ще го заведем на паста. Ще си хапа вкусно всичко, да, което трябва. И аз ще съм гостоприемна като този хоста на Алиша Кейс, да, който съм, е бил в Мексико. Да. Нещо друго ще ми разкажеш ли извън това, което видяхме в интернет? Да, ще ти разкажа. Любовта на Педро към музиката, както ти споменах, изобщо не е случайна, защото неговият дядо е бил изключително известен, легендарен певец, казвал се Боби Капо.
Баща му също се занимава с музика. Баба му пък е била бивша мис Пуерто Рико, което виждаме ги тук на снимките, баба му и дядо му. Испанците, между другото, испаноговорящите, той е пуерториканец, имат много особено отношение към бабите, към дядостите си, към духовния свят. Педро спомена и за това, че той много държи на тази връзка с духовния свят и да я поддържа. Така, баща му обаче, който е музикант, Педро непрекъснато е бил в тази среда, непрекъснато е пел, създавал е музика, композирал е още от малък заедно с баща си, който обаче си отива, за съжаление, когато Педро е 2 на 14 години. Въпреки това Педро не се отказва, по това време той вече свири на китара, започва да участва като член на една група, марка Регистрада се казва, там е като китарист, по-късно става и вокалист на групата, но на 19 години, когато завършва образованието си, Педро заминава некъде да е, за да преследва мечтите си, а в Ню Йорк. Ето тук даже този клип, който е преди 10 години в YouTube качен. Педро прави в Ню Йорк, снимане там, но песните, които той прави, въпреки че е в Ню Йорк, са на испански език. И той продължава и да пее на испански. В Ню Йорк работи като сервитьор в различни заведения, барове, пее, за да се издържа, докато в един момент късмета не му се усмихва и той заема две роли в мюзикали, в един от много така популярните театри, Apollo Theater в Ню Йорк, и започва да играе там. Успоредно с това записва първият си албум, който е на испански. Изобщо изключително целеустремен човек и за това успеха, както виждаш, му се усмихва и той прави огромен бум с песента Калма. Друго за Педро, има дует с Талия, една прекрасна мексиканка, която тук в България нашумя през 99-та година в сериала Росалинда. Ето, виждаме я, имат дует заедно. Педро, освен че пее страхотно, както виждаш и изглежда страхотно, да. Е много талантлив. Да. Пише много песни за много популярни хора. Един от тях е и Рики Мартин. Така че има песни писани за него. Имат и дует, който е издаден съвсем скоро и дори все още няма официално видео, има само лирик видео в YouTube. Хареса ли как пееш? Ами, мисля, че е така, въпреки че връзката малко ни се влуши тогава, но мисля, че така дочу, че имам. Имам заложби. Така че мога да го поканя за един дует. Да, би могла, да. Нека благодарим и на Sony, на Virginia, хората, които представляват Sony в България, които благодарение на тях стана срещата ми с Педро и зрителите успяха да се докоснат до прекрасния му талант и излъчване. Не знам дали ти направи впечатление, понеже на мен ми стана много любопитно. Духовните практики, за духовните практики, да. И това, което най-много ми направи впечатление, че той го прави от 20 години. Защото това е нещо, което в последните, може би, 5 години започна да навлиза доста сериозно в Европа и всъщност да се практикуват тези духовни практики, но това е нещо, което не бива да се прави лекомислено. Защото това е... Говорим за айохуаска медицината и за тези церемонии, които са древни индиански церемонии. Темаскала също е една такава церемония, което е индианската сауна. Може или парна баня. Може ли да тема за такива интересни духовни, да, практики, да, церемонии? Да, да. Имам идея да направим видео за темаскала, за хипнозата ще си говорим. Изобщо интересни методи, с които да разширяваме възприятията си и да комуникираме наистина с духовния свят, защото смятам, че във времената, които са в момента, имаме нужда от духовно. Много хубаво, Бенка, наистина е така. Можеш да свържиш тогава пак за малко видеото, да включиш неговите изживявания по тези духовни практики. С удоволствие. Да. Благодаря ти. Веднага след рекламата колегите ми се настаняват около панела, масата на панела, а Анди е ровила в интернет. Какво е изровила, ще разберем.